Окей. Годзила, искам сега да си много проиграч. Не да ми пропадаш в земята, окей? Не ми пропадай в земята. Забранявам да пропадаш в земята. Казвам ви обаче, аз чао, весели празници, че ще тръгваме към дядо след малко. Весел празник и на теб, Слави. Благодаря, че се отби на стрима, оценявам го супер много. Весели празници, ако не се видим за Коледа и... Не, преди Нова година ще се видим, обаче ако за Коледа утре не се видим, весела Коледа на всички, които няма да ме видят утре. Ще се пробвам да ме видите. Окей, няма да съм толкова лоша. Човек, аз искам Марайка. С тебе сме цъкали с Годзилата, не сме цъкали. Виж го какъв е красив. Виж го. Много е красив. Как да не искам да цъкам с него? Човека ме помоли това да му е Коледа. В смисъл, написа го на дядо Коледа, че го иска за Коледа. Искам да сега да ми даваш всичко, Годзила. Искам сега да ми намериш шоколадче. Добре, продължаваме, гайс. Трябва да получа пак нещо за Коледа. Чай да видя какво да си пожелая. Пожелавам си от тая силната помпа. Tactical Shotgun си пожелавам. И аз искам да играя с теб. Анко, съжалявам, че не мога да цъкам с всички вас. Ще се пробвам да цъкам, ама толкова много се опитваха да влезнат. И беше толкова трудно. Но все пак цъкаме с 5 човека, което е много най-също. С Коко, с вас и Бифе. С нея цъкахме преди, обаче кой превари, той завари. Нямаш как да я изгоня. И с Годзилата. Така че сме много файн. Много харесвам този тим. Така. Чай да правя мап и да почвам да търся мястото, което ни трябва. И искам да украсяваме по най-якия начин тая база, окей? Мисля, че ви сте съгласни също, защото аз съм много съгласна. Защо няма някакви големи дървета в близост до огъня? Това не ми харесва. Това е единственото нещо, което не ме кефи. Иначе всичко друго е файн. Направихме лайк гол. Направихме ли лайк гола? Маги, благодаря, че следиш. Чай да погледна и аз. Да, буквално сме направили лайк гол преди 5 лайка. Благодаря ви, гайс. Това е крейзи. Йоу! Как сме направили 191 лайка? Благодаря ви. Подайте нов лайк гол. Подавайте нов лайк гол, някакъв по-близък. И го правим. Годзила, благодаря ти. Тъкмо това си пожелах за Коледа. Слей. Махам се от стрима. Корай, защо? Моля без сръдни. Моля без сръдни, гайс. 230. Чай да видя. Чай да видя дали той е подходящ. Мисля, че е доста подходящ. 230. Дай, правим го. Правим го, гайс. Вярвам в вас. Можем да направим 230. Вас и Бифина, благодаря ти, гърли, обаче имам. Ще го сложа така на някой, който няма. Мене Годзилата ми го подари. Това за Сън Диал. Това си го взимам в мене. И търсим шоколадчета. Охо, някой тук оставил месо, обаче трябва да го вземем това месо. Това месо ни е нужно. Защото трябва да си правим празнична вечеря. Аз също смятам, че трябва да си направим една много празнична вечеря. Обаче нека първо да си разширим огнището, да си направим украса и след това да си правим празнична вечеря. Някой просто реши да прогони всички зайчета от района на огъня и наоколо няма нито едно зайче. Но never mind, guys. Имам... ето тук има едно зайче. Да пусне шоколад. Не пусне шоколад. Защо не сте щедри по Коледа? Що не ми препоканата вече една седмица чаках? Кора изпрати нова покана, братленце. Бяхме буквално достигнали 1000 конекшена. Васи ги изчисти. Васи, благодаря ти. Буквално тъкмо си викам днеска сядам да изчистя конекшените, защото бяхме хитнали 1000 конекшени. Трябваше да ги изчистим и да ги махнем всички, за да могат и другите да имат някакво евентуално място. И гледам, Васи ги е махнала до един. Васи много цункис. Обожавам те наистина. Добре, ще взема и това, защото искам да имам поне 4 Christmas лайта в мене. Братле, Васи знае. 250 лайк гол след 230. Чакай първо да ги направим, след това предлагайте следващ лайк гол. Васи не можах да вляза. Валентина, супер много съжалявам, че не си успяла да влезнеш. Омага, ама просто бяха прекалено много хора. Взех шоколад, омага. Къде е шоколада, бе, Годзила? Да ми го дадеш! Буквално ми се хапва млечен шоколад. Искам. Някой да не го оставил тук, не. Така, аз изхвърлям тия. Това го взимам. И ще ходя аз да си взема шоколад, защото никой не иска да ми даде шоколад. Не ги е срам. Ще ходя аз да си търся. Дама стрима ще бъде, предполагам, до към 4. 4 и нещо. Къде има шоколадчета? Защо няма шоколадчета, гайс? Какъв е този късмет, Велин? Вече тук нямаме шоколадчета. What? Виждам само вълци, нито едно шоколадче.
Лечен шоколад, най-добрият табаха. Не бих казал, че ми е най-любимия. Напишете на вас кой ви е любимия шоколад. Не ми е най-любимия, ако трябва да съм честна, Крис. Обаче го предпочитам пред, примерно, някакви други шоколади. Белия, примерно. Не харесвам чак толкова много бия шоколад. Файн е, обаче като течен ми е мега якия белия течен шоколад, обаче най-любимия ми, нали, такъв шоколад е черния, поради някаква причина. Шоколад. Чакайте, че видрата и той се размечта за шоколади. Ай, тук шоколадчето, омага. Мой си. Пусни шоколада си, защото... Не. И без това сте в някакъв недостиг. Няма шоколадчета. Чакай, Васи би фен. Идва. Годзила, дай ми шоколадче. Омага! Шоколадче от Годзилата, благодаря ти, брат. Чакай да го взема. Аз съм пък фул. Нищо ще го влачам. Идва тук Евелин Михайлов. Так му ще ми даде нещо да си взема за този шоколад. Трябва да си вземем добра чанта. Първо. И след това... Чакай. Евелина, не бягай. След това ще си взема Гутакс, защото имаме нужда. И след това апгрейдвам огъня. Бам. Ще го апгрейднем огъня поне до 4 лево задължително. Готово. Хапваме и отиваме към синята зона, която, by the way, изобщо не е експлорната. Годзилата сега почва да я експлорва и сме много найс. Черен шоколад много го хейтят, ама бах ти добре, не го хейтят. Обожавам. На Милка имате един от големите. С бял, млечен и тъмен шоколад. What? Чакай, от толкова време не съм яла от тия големите шоколади на Милка. От толкова много време не съм яла от тях. Даже не съм запозната какви видове имат. Обаче знам, че имаше един с пукащи бомбони. В него пробвали ли сте го? Той пак беше само от тия големите. Беше някакъв ексклузивен за празниците. Преди 2-3 години го ядох и ми е останало толкова много в съзнанието. Защото беше с някакви буквално пукащи бомбони вътре. И работеха. Работеха, не бяха някакви фейк. Като си го сложиш в устата и ти пука. Ето тук ще вземем украси, заплати. Украси за Коледа, трябва да си украся. Защо има толкова малко украси за Коледа тук? Anyways, тук трябва да има повече. Ще ходя да видя тук. Някой ги е взел, предполагам, защото и тук няма украси. Шоколада на Милка Сорел е добър. От толкова много време го ям този шоколад, нали, консистентно за празниците, че вече ми е омръзнал, честно казано. Ма не е лош, със сигурност не е лош. Тук някой да е пропуснал да взема украсата, не. Добре, поне някой да не я сложи тази украса, защото аз вече я пропуснах. Ще се кача тук да дзънна към банката. 3 от 12. И трите ги направих аз, така че моля ви, украсявайте ухи. Трябва да търсите ухи, които нямат... Какво ми даде ти? Алфа. Мисля, че тук се целувам с някой, обаче не мога да го докажа. Буквално не мога да го докажа, но знам, че се целувам с някой. Не, това просто е бандажка. Приличаше на крака. Някои не са играли изобщо. Дай на други да играят с Васи. Чакай, на Йонката какво е написал? Гайс, опитвам се да играя с всеки път с различни хора. Това Васи би фен момичето преди не беше същото. Макар, че тя се беше писала Васи би фен. Не беше същото. Тъй, че в момента играем с съвсем различни хора, с които сме играли миналата игра. Така че опитвам се да играя с максимално много от вас, гайс. Без средни, моля. Защо Лев на миналата игра, като имаше резачка, която ти дадох? Теодора, благодаря ти супер много за резачката, обаче когато достигнем абсолютно всички цели, които сме имали в определената игра, левкам, за да мога да цъкам и с други хора, защото не е интересно и всички чакат да цъкаме заедно, пък през цялото време, ако съм играла само с един човек, става по-тъпичко. Не само с един човек, и само с един отбор. Става по-тъпичко. Тук защо? Има украси. Добре, вземам ги всички украси. И ще ходим да украсяваме. Благодаря ти. Гърли, благодаря ти супер много, омага. Слей. Това е. Teamwork makes the dream work, брат. С какво го оцели? Това беше шумно. Трябва отново да задействаме тая коледната фабрика на Делути. На Делути Коледа. Аз този шоколад Соро от бая време не съм го ял. Мисля, че го има в абсолютно всеки един магазин, брат. Да, това може би един от най-често срещаните шоколади. Кам ти! Гергана, благодаря, че се абонира, направи правилния избор, гърли. Слей. Чакай да пообиколя все пак така за още няколко дървета, евентуално, които можем да украсим.
Защото мисля, че имаме нужда да украсим сега през деня, защото през нощта ще стане опасно и ще трябва да ходим тогава да украсяваме базата. Така си мисля, гайс. Мисля, че работим много добре за сега. Ще да отворя и това. Обаче тия дървета не се появяват и така. Мисля, че трябва да Мисля, че трябва да левна изобщо тая ерия. Тук виждам едно, сега ще хора да го украсям. И те просто се появяват като дойдеш отново. Защото миналия път обикалях 100 пъти и нищо. Нека първо да украсим това. И тук има още едно, което трябва да украсим. Мале, колко много такива си събрах. Мога ли сега да си купувам нещо от лобито? Може би трябва да ходя да чекна. Тук има супер много идвете да украсят, защото на мене ще ми свършат. Не, свършиха ми, но... Тук има цели 3. О, мага, някой да дойде с такива украси. Пълна са, някой да дойде при мене с украси да ги украси. Чакам ви, гайс. Чакам ви. През това време ще си оправя чата. Приеми поканата по експериментирам и производство на водород, братле. Видра. Благодаря ти. Кой стана мембър? Диана. Видра, скандален. Благодаря ти супер много. Весела Колева. Много юю за видрата. Васи знае. Защо само Васи пише юю? Всички трябва да пишете юю. Абсолютно всички трябва да пишете юю. И честит рожден ден. Не, няма да казвам това вече. Видрата не черпи за рожден ден. Видрата черпи за Коледа. За Колева. За любимата му певица. Някой дойде ли тук да украсява при мене? Да, тя ги украсила. Тя само едното украсила? Трябва да украсим и тя. Някой да дойде и това да го украси, защото ще го изгубим. Даже до него има още едно. Годзилата идва. Годзила, чакам те, братле. Ела, това е украсено. Не, това не е украсено, ела да го украсиш. Ето и. Добре, гледайте. Гледайте машиниста какво прави. И тука. Годзила и тука тия двете. Ако имаш, братле, ела да ги украсиш. Too much work, верно. Така, мисля, че сме файн. Така, как можах пак да Guys, wait. Годзилата ги украсиви, виж го колко е стабилен. Значи работи много добре. Много съм доволна. Той път ще я превъртим много бързо този катсин. Миналия път беше разучаващ. Значи целта е да превъртим този катсин, гайс. След това да си направим празнична вечеря. Също много голяма цел за нас. Стана нощ, аз си оправям чата до сега, съжалявам, че се забавих. И отиваме към огъня, за да украсяваме огъня. Тук има още едно дърво бътава. Тя ще го украси. Колко? 10 от 12, мале, колко сме добри. Отивам да ям и да украся базата. Чакай, видрата с още едно гифнато мембърство. Експериментирам и производство на водород, братле. Видра, благодаря ти за гифнатото мембърство. Много юю. Много любов. Весела Колева. Оценявам го изключително много, Видра. Нямаше нужда. Благодаря ти, брат. Така. Експериментирам и производство на водород, братле. Сашко, благодаря ти, братленце, за това, че стана хъни би. Оценявам го изключително много, братле. Емоджита. Може ли да видя малко, братле, емоджитата? Добре дошъл в нашия тим от мембари. Гайс, благодаря ви наистина. Обещавам ви, че мембарите много скоро ще имат много сериозна привилегия. Ще имат супер сериозна привилегия, но няма да издавам. Още малко остана. Почвам да го писам. Да, братле. Кой се абонира? Много важно. Кам ти. Бъга 99 нощи в гората се абонира, омага. БГ 99 нощи в гората се абонира, братница, благодаря ти, направи правилния избор. Тук ще си правим празничната вечеря. Това ще го сложа и тук. Ей така, до празничната вечеря. Камина някакво. Филмирайте се, че е камина. Това ще го сложа и така пред огъня. Омага, благодаря ти за бандажката, братле. Това ще го сложа. Омага, това е много яко, by the way. Тук имаме... добре, тук имаме... Вау. Чакай, това ще го сложа и така. Ще трябва да се приготвяме за празничната вечеря. Тоя пол какъв е? Ще го сложа ей тука. Братле, толкова яко изглежда. Омага, елхата. Най-накрая имаме елха. Ще я сложа тука. И снежният човек Гошко. Гошко ще го сложа тук да ни гледа как ядеме. Благодаря ти, братленце. Чакай, че се бъгна. Не се бъгна, взех я.
Майнкрафт сървъра ли е това за мембари? Крис, не казвам още. Ти можеш да издадеш Discord и публик инфо вече. Валю го е направил, Валю го е заложил най-отгоре на самите канали и то не се вижда. Трябва да го оправя. Дадох на Валю да стане Queen Bee, за да ги направи тия неща, защото аз нямах време и той ги е направил. Направил ги е супер, нали, няма да се опаквам, обаче явно не знае как да ги сложи в категориите, които са. Иване, ти ли си брото си иможитата? Не знам. Малко съпорт тук на малките създатели, значи трябва да си. Благодаря ти, братленце, оценявам го наистина. Вече, добре, искам братленце Кинг Сашко. Братле, моля те, използвай най-яките емоджита. Това е много сериозна привилегия. Ето някой ги направи 12 дръвчета, слей! Гледай, какъв е як това. Шорткът. Син. Аз като съм бил в играта, мога ли пак? До гейминг не е. Цъкаме с различни хора. Този път го направихме мега спидрънски. Той рунд. Сега си правим празничната вечеря и левкаме, за да можем да направим още една игра с още хора. Мега якото. Добре, аз почвам да се подготвям за празничната вечеря. Трябва да готвя. Направили ли сме такова за манджа? Не сме. Чай да видим на какъв левел изобщо този бенч. Добре. Това го апгрейдваме и сега трябва ни дървета. Добре. Чакайте, че тия шоколадчета няма да ги видя. Със сигурност няма да ги видя, когато трябва да събирам храна. Сериозно ли само едно кебабче пусна? Нашата празнична вечеря ще бъде с кебабчета, гайс. Не сте видяли, не сте чули. Най-яката празнична вечеря. И ми пускат само по едно кебабче. Ето, поне пусна шоколадче. Така, това тук го събирам за дървета. Това. Ето, Кинг Сашко си използва най-яките емоджита. Аз обаче ще изляза малко да свърша малко работа. Желая ти приятен стрим и весели празници на всички в чата. Благодаря ти, Видра. Върши работата, братленце. Ще ти пиша после, защото имаме с тебе да се разберем из Валю за едни неща. Ще ви пиша. Приятно свършване на работата. Моля, не заключвай сървър. Аз не го заключвам, той просто се пълни, братле. Сървъра просто се пълни. Това. И вече трябва да ходим да изпразваме торбата. Чао, Васи, София, чао, благодаря, че беше на стрима. Приятно празнуване до вечера със семейството. На всички, не само на София, така, слагаме и това. Това шоколад ще го оставя и тук. Да си го върна на твато, на годилата. Твато, братле, твато. Мога ли да се кача на Гошо? Ще ми е някакъв помощник. Цак. Пари. Васи, не мога да ти взема заплатата, мале взех я. С 300 зора, брат. И трябва да си направим... мисля, че вече можем да си го направим. Я да погледна. Някой го е направил. Къде сте го сложили? Къде сте го сложили твато с манджата? Моля да го сложите. Някой го е крафнал, но не го е сложил. Сложете го, гай, защото аз ще умра от глад, буквално. Сега ще трябва да ям кебабчета. Нищо, ще ям кебабчета. Аз ли не мога изобщо да го спотна къде е сложен? Не, някой просто го е крафнал и го държи в себе си. Сложете крокпота. Някой да сложи крокпота. Може ли да ме вземеш като приятел? Да ме приемеш като приятел? Да, може, изпращайте покани на пчелата вас или сканирайте QR кода. Някой да сложи крокпота, ще трябва да си направим празнична вечеря, гайс. Колко от тебе ли е? Ще те съдя. Ще те съдя на процес. Чакам някой, който го е крафнал да го сложи. Защото иначе няма да можем да си направим празничната вечеря. Imagine. Това ще е много гадно. Ще направим с моркови, айде. Защото нали не трябва да се яде месо. Пък ние слагаме кебабчета в нашата празнична вечеря. Брат, аз ще умра от глад, не може. Може ли да ме приемеш като... Да, това вече ви го прочетох. Сега като си направим празничната вечеря, тогава ще левкаме споко. Be patient. Giant sack. Slay. Сложихте ли го, не видях? Дали някой го сложи крокпота? Маля, трябва да ям, брат, не става така. Ще взема да пукна от глад. Не, никой още не го е... What? Да, някой го е направил, не го слага. What? Кой? Годзила, ти ли ме пранкваш, брат? Ако Годзила ме пранква, ще съм обясна. Ще съм обясна. Васи, аз съм Дени, просто съм от на мама акаунта. Няма проблем. Знам, разбирам ви, че цъкате от на майките си акаунта, гайс. Някой... Гайс, пола са... Колко от тебе ли е, брат? От тебе ли е крокпота, кажи си?
Не е в мене, вика Годзилата. Кой го е крафнал? Това си бин фенела, вика. Къде си бе, Гърли? А не всички са тука. What? Не, това Гърли го няма. Да хели? Къде е това Гърли? О, не. Трябва да си направим вечеря, иначе ще ядем по един морков на празник. Кой иска да яде морков само на празничната вечеря? What? Ще ли има ли трета игра? Може да ме включиш в нея. Да, ще имаме трета игра. Остава ни от тая игра само да си направим празничната вечеря, обаче имаме премреждя. Някой се опитва да бъде гринч, някой се опитва да ни провали празничната вечеря. Буквално някой крафна този крокпот и не иска да го плейсне поради някаква причина. Просто гърлито някъде е отишло. Буквално е лефнала и го е взела в себе си. Ще трябва да ядем моркови на празничната вечеря, Винди. А не, Винди го няма. Защо ми се видя като Винди? А, това е Кинг Сашко. Абе, ще може ли едно линкче за Дискорд, че нещо не бачка линка в описанието, поне при мен? Братле, имаше много синия профил на като Винди. Мисля, че Васи го беше, то вече е някъде по-нагоре. Ако може, Васи, ако си тук още, моля те по-да. Дай на братленцето един линк към Дискорда. Добре. Годзила и Коко ще трябва да ядеме моркови, братленца. Няма откъде да крафтим буквално втори крокпот. Аз ще направя празнична вечеря. Don't worry, guys. Сега ще направя най-яката празнична вечеря. Чакай да събера малко. Какво е крокпот? Това за готвене на манджи, Крис. Сети ли се, братленце? Някой го... Всъщност имаше едно момиче, което играше с нас и тя явно го крафна, взе блупринта на крокпота в нея и лефна след това. И ние не можехме буквално да... Ще умра от глад преди празничната вечеря. Imagine. Братленца, ще ядем боровинки. Чакай. Буквално ще изям тая къща след малко. Тая джинджърбет къща. Ще бъде изядена от вас и би. О, но, баба ти Елена. О, но. Добре, нагъла. Няма да ядем кебабчета, гайс. В никакъв случай няма да ядем кебабчета. Нагъла обаче това е супер трудно. Без крокпот. Трябваше да си направим някаква яка Крисмас вечеря. Обаче ще е някаква... всяко съм старвинг след... Глей ги. Васи, благодаря, че посна линка. Направиха крокпот. О, мага, гайз, вие сте брутални. Чакайте. Ще сложа малко боровинки. Ще умра от глад, бе, гайз. Дайте първо. Не. Ще умра от глад преди празничната вечеря. Imagine. Чакай, ще сложа малко така. Така. И морков задължително. Това кебабче го махни, защото не трябва да си яде месо. Да, ще го изям и тъй. Ще го изям преди празничната вечеря. Нареди ги малко, така, Годзила. Знаеш, братле. Ще вземам това кебабче преди празник. Не сте видяли нищо. Аз съм постен човек. Не ги готви, искам да ги сложа на Годзила не ги готви, брат. Така. Омага да. Гледайте сега. В мене този крокпот не съм в играта. Така. Някак си нашите спасители на Коледа го намериха. Гайс, погледнете ни празничната вечеря. Чакайте, трябва да стане вечеря. Не ги яще сега, трябва да изчакаме да стане в нощ, буквално. Искам и шоколад, не ме интересува. Буквално ще ям шоколад. Дай ми шоколад. Кой не яде шоколад на бъдни вечер? Някакво? Това е задължително. Не ни даде шоколад, лоша е. Годзила, искам там да има шоколад също. Искам задължително да има шоколад. Някой да ми сложи на бъдни вечер таковата шоколад. Васи, как си, Петър? Аз съм супер, так му си правим празнична вечеря. Вие как сте, гайс? Пак съм гладна. Ще си ги изготвя тия моросалей, ще ги изям кебабчетата без да знаят нашите хора. И след това за вечеря пак ще ям. Много си красива, благодаря ти, Георги, нали? Слей! Буквално слей. Буквално изядох. Така, той е керът. Така. Ще го сложа на средата. Така. Тук така, търсим шоколад. Чакай, братле. Виж го как не иска да пусне шоколад. Виж го как е лош. Погледни колко е лош. Тук поне ще взема за готвене.
Цак. Така. И от тебе... Тук имаме by the way някаква болница. Трябва да отида да взема оттам някакви неща. Отидя. Сериозно казах, отидя. Малко в Roblox като за бъдни вечер. Shadow Fox! Омага! Здравей! Как си? Гайс, имаме селебрити в чата. Искам да се държите на ниво. Гледахте ли новото ни видео? БТВ? Напишете долу в чата кой от вас не е гледал видеото да го съдя. Да го съдим. Тук съм пропуснал Така, аз ще сготвя и ви обещавам, че това ще... Чакай, това може да ми даде шоколад, by the way. Това може да ми даде шоколадкис. Чакай. Не, ще умра от глад пак. Горката Васи. Чакай, аз не го изядох. What? Тъй, няма да пуквам от глад. Това. И ще ни даде шоколада си. Не, ни даде. Годзила да носи ми намерил шоколад, брат. Хай, Фокс. Омага, Фокса. Фокс е тук, гайс. Слей. Ко става Годзила? Омага. Изглежда ни перфектно. Чай да проброя колко ястия съм. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... И шоколада 8. Трябва да сложим още, защото нали трябва май да са на четен брой. Как беше традицията? Аз съм забравила. Чакай, ще ги сложа. Омага! Това стана уникално яката празнична вечеря. Годила най-брутални сме. Нали? Най-бруталните сме. Трябва да е нечетен. Добре, че Васи тук да ми казва. Така, сега ще ги сложа. Така. Това ще го сложа и тук. И сега колко са? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Мале, ние ще ядем като баба ти меца, брат. Готови сме за празничната вечеря. Идвайте. Годзила и колко чакам ви. Why did the snowman did not Чакай. Why did the snowman did not go through the farm? Because he did not have 10 wood. Това вече не го разбирам, Алекс. Правим превода. Пожелавам си за Коледа преводач. Умирам от глад в буквалния смисъл. Сейм! Чакаме да дойде третия член на семейството, омага! Колко къде си, брат? Идва. Айде. Събрали сме се тук на бъдни вечер с баба ти Елена. Тя ще стои в ъгъла и няма да яде. Така че, почвайте. Аз си ям първото. Ще си пробвам и от това бери. Моркова шоколада къде ми е? Шоколад. 12 трябва, нали? Трябва нечетен брой. 11 е нечетен. Ела, колко яш, брат? Яш, че ни с Годзилата изядохме всичко. Много вкусно. Що няма сърми? Опитахме се, брат. Опитахме се. Имаше шоколад. Аз съм доволна, да. Добре, ще изям и това. И това е. Няма да ям като прасе. Чувствам се голямо прасе. Трябва да ям като дама, не като прасе. Окей? Колко изящи това. И сме файни. И сме си направили празничната вечеря. Плюс 12-те дръвчета коледни за 11 дни, което е скандален спидран. Благодаря на Коко и на Годзилата, че цъкахме заедно левкам, за да направим и последна игра за днешния лайв.